Здравейте, приятели! От вечерните маршрути на старата школа. Една-две седмици се с байко бех. Сега съм като отвързан с шосейното. Обаче нещо настинах или некои ме зарази с нещо. Нещо подкашлювам. Продължава да не се оправя. Февруари има повече километри. И беше по-топло. Канан делчето ми е перфектна машинка. Няма начин да не се изкаля старата школа.
завале. Ея, там ще се чупим на Калнобощарски. Някои се притесняват за карбонови капли, карбонови рамки. Бетон е това карбонов. Бетон. Още по риби като ходех. На минус 10 лед. Щека 12 метра. Нищо и не е. Те тия капли трета или четвърта година ли са, не знам. Ни един път не са центрували, я го трескам, как си я знам. От Николичевци през Овощарски институт за ябълко. Нарочно пуснах камерата, вчера пада базиках до язовиро. Бех на един режим на супервю, сега съм на хипервю. Разбазикал съм я тоталщета. Но мислим, че е за добро. Как се зафалях да снимам с тия камери, тия клипове, като огледам това шосейното, трябва да го закачим на терасата. Защо с шосейното, принципно на асфалт, то няма нищо интересно. Има някъде, няма. Всичко е някъде по чукарите. Що че какъв кръп, че снимам със шосейното колело? Що да снимам? Толкова студен април не помня аз. Thank you.
утре пагода да вали. Ега се по-оправим сутринта, но да излезем с байкованите. Най-дългите ми преходи и най-годените беха, кога не гледах прогнозата за времето. Те така ставам, излизам 7 часа от нас, се прибирам вечерта. И да вали, вали некъде. И това е. Екстра, с тропинетката е супер. Некой викаше, какво е това старата школа? Значи старата школа, много точно определение, скоро некъде ми излезна в Фейсбук, отива си едно поколение от железо и идва едно поколение от стъкло. Нещо горе-доле и този дух. Не че от младите няма печени, обаче това са някакви редкости. Това беше всичко за днеска, приятели. До следващия.